Какъв партньор е подходящ за телците? Това е някой съдбовен човек. Те не търсят просто някой, а някой, който сякаш идва от миналото, от минал живот, от минало прераждане, който е готов да преобърне всичко и да промени цялото битие на телците. Къде да го търсят този човек? Някъде на тихо място, т.е. някъде, където се правят духовни практики, където хората действително медитират, в йога курсове или може би в констелационни курсове. Ето там те биха могли да срещнат такъв съдбовен човек, за който мечтаят. Какво би могло да ги блокира? Падна се, обесеният, обърнат. Може да ги блокира тяхното собствено усещане за отлагане. Затова, нека да отложа, няма да отида на това място. Може би сега не е моментът за мен. Може би, понеже обесеният е понякога и прекаленият контрол. Така че това прекалено много да контролират ситуацията. Също може да ги възпре да срещнат този съдбовен човек, за който те очакват и всъщност как да привлекат любовта или по-скоро този човек конкретно. Тогава, когато те самите започнат да усещат това чувство за емоционална удовлетвореност. Така, например, в Фън Шуи има такава, как да кажа, мантра, при която си готов да срещнеш твоя любим, тогава, когато изобщо не го чакаш, не го търсиш, т.е. не го преследваш. Но въпреки това се подготвяш за него. Например, купуваш си 2 четки за зъби или подготвяш мястото, така все едно живеят 2 души. Т.е. при телците трябва да има такава подготовка, която все едно вече нещата са се случили. Тоест, подгответе се емоционално за срещата с този съдбовен човек и той ще се появи. Цялото видео с всички любовни четения по зодии е достъпно в YouTube канала ми, към който съм дала линк в описанието на настоящия профил. Ако нямате търпение да видите четенето за вашата зодия, може да го изгледате там и не забравяйте да се абонирате.